Уважаеми дами и господа, втората част на втория видеоматериал от три теми, икономическа тема, медицинска тема, както и темата агент, както допълнително с пътната безопасност, прощайте. Каква е темата и поради какви причини правя този видеоматериал и го коментирам лично. Ами с опита, който съм го натрупал през последните официално 10, 11, 12 години професионално международно, въпреки облеклото ми, в спортно, свободен стил. Като икономическа тема първата, ще разграфисам в третата част, третия видеоматериал след малко, като започваме директно. Икономическата тема или медицинската тема, дали българите и ние българите, като българските граждани в чужбина, както и в България, дали правим разлика между какво е икономическа тема, какво е медицинска тема, като свързваме 112, и какво е пътната безопасност. Аз като отговори мога да ви ги дам веднага. Икономическата тема или темата икономика като цяло е свързано с финансови средства, къде се плащат различни разходи и се получава печалба, която е съвсем различна в дадената сфера. Когато допълним втората тема, медицинската тема, това е тема, която е всеобхватна с много казуси, много въпроси, нещо, което е свързано с наближаващите преди или може би в бъдещото време промени, които вече толкова е натъпкано в главата на човека за изречението 112 какво? 112 промени, ремонти, профилактики, полупрофилактики, модернизация, както и продължението, а пътната безопасност по безопасен начин, представено с видеоматериал или по безопасен начин, представено с нещо, което човек може да коментира и общите връзки за живота с пожеланието или края на нашия видеоматериал на днешния ден.